Здравейте на 5 октомври, деня на предсрочните парламентарни избори. В неделя естествено, че ще си говорим и за избори, този път по изключение в нашето предаване. Нашите колеги и репортери ще ви разкажат как върви гласуването, каква е активността, но това ще стане по-късно в предаването. Те в момента подготвят вече своите репортажи. А сега да ви съобщя малко данни. Изборният ден започна нормално във всички секционни комисии в регион, съобщиха от районната избирателна комисия. Знаете, в Шуменска област има разкрити общо 302 секции, малко повече от 192 000 са избирателите. В община Шумен, най-голямата община в региона, избирателите са 93 456 души по списъци, 126 секции. Най-малките общини, Никола Козлево с 6700 избиратели и Смядово с 5700 избиратели, имат само по 13 секции. Както вече ви казах, изборният ден започна нормално. До този момент няма някакви големи нарушения, които да оспорват изобщо легитимността на изборния процес. Следващите данни за избирателната активност ще бъдат съобщени в 13 часа. Така че по-късно в предаването, вероятно ще можем да ви съобщим избирателната активност към 13 часа. В 8 часа тя е ниска, в 10 часа, извинете, тя е ниска в цялата страна, е малко под 8%, а за Шуменска област е малко над 8%. Толкова за сега с изборите. Продължаваме след 1 часа с тази тема в предаването, а сега с нашата типична неделна тематика. Казвам добър ден и добре дошъл на Венци Илиев. Здравей, Венци! Вие го познавате, момчето, което обикаля Европа със своя велосипед. Той се завърна от третата си колоездачна обиколка на Европа. Знаете, кога беше ти в предаването? Малко преди да тръгнеш. Да, малко преди да тръгне. Малко преди да тръгне за третата си колоездачна обиколка. Той беше в нашето предаване и каза, че тръгва на север. Стигна до най-северната точка на Европа, Нордкап, донесени снимки. Донесени един сувенир, това от Северен Елен. Да, точно така, от Северен Елен, от Лапландия. От Лапландия, да. Имаме си рок от Северен Елен, малко малък, сякаш малко е било животното. Да, сигурно. Но все пак е от Лапландия. Да, от добре. Лапландия. Добре, кажи, Венци, откъде мина, къде тръгна, измина общо 10 000 км, на отиване обаче бяха 6 000, на връщане беше по-кратък пътя ти. Имаше ли нещо изненадващо в третата ти обиколка? Тази година, да, имаше много изненади по пътя. Още като тръгнах от България, преминах през Румъния. От Румъния преминах към Унгария. Това какво е схема на пътуването? Да, чертах си Венци схемата. Венци ни е донесъл схеми, материали, които е мъкнал в раницата си на колелото. Винаги си чертая маршрута още докато пътувам. За да почакай малко да я покажат колегите, за да се ориентират и нашите зрители откъде си вървял. Даже и снощи. Къде си минавал. Да, снощи се опитах да я кача и в Фейсбука си, да може да я видят и хората. Успя ли? Да, успя. Той си във Фейсбук. Да. Добре, ето сега тя се вижда на екрана. Ти виждаш долу горе какво се вижда на екрана. От можеш ли да показваш, ако искаш, ето ти едно химикалче. Да, благодаря. Значи, потеглих от България към Дунав мост, преминах и оттам следвах пътя долу горе покрай Подкарпатския, който отива към Железни врата и оттам към Унгария. Mm-hmm. През Унгария преминах долу горе сравнително бързо, но не много безопасно. И реших да пресека Дунава и да мина в Словакия. И да карам по Евровио 6 до Братислава и от Братислава към Виена. Отново минах през Виена, да, както преди 2 години. И от Виена пресякох към Чехия, от Чехия към Германия. И минах покрай по пътя по река Елба, който е изграден велопът, до остров Фейхман в Германия, къде се качих на ферибот за Дания. В Дания посетих Копенхаген, столицата на Дания. Сравнително за около 7 часа бях в Дания, в Копенхаген. Добре, ти ще ни разкажеш след това подробно, да, за всяка страна. И оттам сега се покажи, качих, само докато се вижда все пак твоята, да, карта. Преминах в Швеция, пак с ферибот, защото не мога да мина през тунелите. И оттам към Осло, в Норвегия, и като излязах от Осло, тръгнах към Тронхейм, от Тронхейм тръгнах на север,
докато пресякох и Северната полярна окръжност. Mm-hmm. Оттам продължих нагоре до Норкап. Като посетих Норкап, след 3-4 дена слязах надолу към Финландия, към Лапландия, т.е. и надолу към сълцето на дядо Коледа пресякох и към Хелзинки, столица на Финландия. От Хелзинки реших да не минавам отново през Швеция и слязах през Естония, Литва, Латвия, през Полша, през Словакия отново, през високите Татри. Mm-hmm. И оттам малко обърках пътя, защото мислех един град, то се оказа украински. И ми трябва так му щех да те питам как избегна Украина, обаче ти пак се сбъркал и си влязал в Украина. Влязах в Украина, обаче пак имах проблеми. И оттам минах през Унгария малка час. И от Унгария през Румъния и България отново. Това колко време ти отне? И тази година около 86 дена. 3 месеца. Да, малко време. Твой е неизменен дневник, да ти припомня през къде си минал и какво да, си правил. Винаги кажи, си. Малко отзад напред ще започнем, но понеже стана дума за Украина, аз видях как старателно се мъчаш да избягаш Украина, но все пак накрая си влязал по грешка. Защо имаше неприятности? Еми, защото даже тази година, след като се върнах, заявлявах, че имат уебсайт с правителството, където пише кои пунктове са за велосипеди и пешеходци. Но като не разбрах и аз, и тогава намерих един пункт, който е за пешеходци и велосипеди, влязах в Украина, отивам на следващата граница и забранил за велосипеди табела. И чаках, минах за около 2 часа в Украина, но 2 часа бях и на границата, горе-долу, защото трябва да чакам някой привоз. А, да се качеш някъде с колелото. Как миналата година също. За да минеш. Да. Добре, разказвай сега. Ти по тези маршрути до Виена вече си минавал, долу-горе ти е познато. Да. Нещо необичайно да е станало този ми, път? Транзитният път до Дания, долу-горе, единство в Румъния, като пресякох, тук те дед минават по Е70 българските шофьори, срещнах някой друг български шофьор, които бяха възхитени от това, което правя. И се снимахме повече с български шофьори. И после вече в Дания, като пресякох, бях наистина впечатлен от пейзажа, от клетките, от всичко, което видя в Дания. Това беше първата страна от Скандинавския полуостров, която наистина ме впечатли с зеленината, с красотата на самата страна. Тя, защото е изградена на острови и беше доста впечатляваща гледката с Дания. Първата нощ, т.е. като влязах в Дания, малко се стресирах. Защо? Какво те стресира? Тя е хубава държава, подредена, богата. Не знам какво ми се случи, но и търсих място за преспа, изведнъж се очурих къде, чурих се и като видях един къмпинг, исках 10 евро, 10 евро. И преспах за една вечер в къмпинг и след това поех вече към вътрешността на страната. Но Дания си е равна страна, защото е изградена на острови и доста лесно закара велосипед. Има изградена велосипедна пътна мрежа. Навсякъде? Навсякъде. До столицата. И извън столицата пак има. В Копенхаген влязах някъде... Само да погледна в дневника, че дневника. То не може да се помня за всички. Да, все пак 90 дни си пътувал почти. Да. На кой ден беше вече в Копенхаген? На 22-я ден. На 22-я да, ден. На 22 май. Значи на 22-я ден си бил на кой километър това? На километър 2800. 2800 километра за 22 дни. Точно 2800. Да. В Копенхаген реших да разгледам града по големите забележителности. Аз влязах сутринта и долу-горе първо посетих информационния център, за да заредя телефона. Аз долу-горе така практикувах тази година. И като посетих информационния център, се снабдя с карта, с някои други диплянки. И поразгледах града, посетих площада пред кметството, който е доста известен. Покрай операта минах, от друга страна на операта, но все пак я видях. Площада, където се сменя караула,
И... Колегите сега започват да не показват снимки, ти не предостави доста снимки. Да, това е град Марибо в Дания. Тук е в Копенхаген, където се сменя Карула. Mm-hmm. Точно 12 часа сменя се Карула. И можах да видя точно двореца. Дори двореца на Хелсинборите. Това е в Швеция. Това вече е в Швеция. Да. Ами, но... колеги, това ли бяха снимките от Дания? Това има и още, ние сме ги... Това е в Осло, малко вече от север. Mm-hmm. Колеги, ще ви помоля да спрем малко, защото вече отиваме нататък, напредваме по-на север, пък още не сме изчерпали темата Дания. В столицата на Дания е наистина много прекрасна и доста е посещаема. Тя е на второ място по инфраструктура в света, което наистина е впечатляващо, защото... Какво беше времето през май? Доста добро. Да, ти оцели хубаво време през май. До Осло само слънчево време. Тук в България знаех, че гледах, че повечето вали дъжд, наводнения, пък при мен повечето имаше... Ти избяга на север, да. То се оказа слънчево време. Да, слънчево времето и наистина беше много хубаво. Това какво е сега? Картата на Копенхаген. Mm-hmm. Тук е операта. Само не можах да видя статуята на малката русалка. Просто не видях къде е на картата и заради това. Ето тук те се сменя Карула в... Ще не мога да точно говоря. На един от площадите. Добре. И... Нататък? Най-известен, най-много впечатление ми направи двореца на Росенборите. Той е ограден с една хубава зелена... Зелен парк. Mm-hmm. И хората дори там си, извинявам си, спът, напитник излизат. И, но някак си свободно си стоят хората. Място за отдих. Да, място за отдих. И доста такова впечатление прави. Почти във всички кралски държави забелязах, че по този начин хората живеят. Свободно, спокойно. Няма напрежение. Аз го усещам. Друго си я казваш монархията, така ли? Да, друго е монархията. Монархиите. Да, много ми западнаха монархиите. Същия ден изгледах от Копенхаген, като преминах за около 7 часа, някъде бях в Копенхаген. Реших да бере почти всичко, но то не мога да се видя за един ден всичко. Разбира се, за един ден. Просто най-общи впечатления само можеш да предвидиш. Ми влядах в Копенхаген в 7:15 и в 17:45 излязах. В 14:20 часа. Може и за един ден да си ги разгледал, но все пак си видял много повече от, от повечето хора. Да. Така че... И същия ден реших да се отправя към Хелсингор, където да се кача на ферибота за, за Швеция. Да, да. И в Швеция преминах в град Хелсингбор. Дови Хелсингор от една страна, друга е Хелсингбор. И там се видя първата снимка от Швеция. Видях една хубава градинка и много ми хареса. И като потеглих от Швеция, тръгнах нагоре към Норвегия. В Швеция най-много ми направи впечатление националните паркове и някои други лагуни, където преминах. Дори преминах през през една лагуна в град Гетерон, мисля, че е Гетерон точно, където има. Тя е защитена местност. Mm-hmm. Има хиляди птици. Животински видове, които са защитени. Да, точно така. Никой не си помисля да ги застроява. Не, това е забранено даже за застрояване. Има изграден информационен център, откъдето на втория етаж се открива огромна гледка към самата местност. И е много красиво. От всяка се чуват птиците как викат. И голям пейзаж беше. Обаче в тия природни паркове можеш ли примерно да останеш така без проблеми да спиш или не е разрешено да се третирате като скитник, ако останеш там да спиш, а? Не знам точно в Швеция дали е разрешено, но в Финландия е разрешено. В Финландия си спеше из парковете. Да, няма проблем там. И в Швеция долу видях повечето паркове и местности от където да премина. Даже срещнах и други колеги, кои издачи там. Дори видях и такива един... като тебе пътешественици. Да.
Дори един швейцарец се запознах с неговото младо момче и той е тръгнал към Норкап. Всички оттам тръгват към Норкап. Еми, той пътя води нататък, на себе. Да. И вече като стигнем горе и всички се съединяваме. В Норвегия мога да кажа, че плянах през най-южния граничен пункт. То така стана, че така реших да вляза през южната част на Норвегия. То няма граница. Значи Норвегия са съгласували с Шенгенското пространство и са отворили граница с Европейския съюз. И свободно се влиза. По няма къде влязах. Не знам при магистралата как е точно. В Норвегия реших да посетя град Осло, столицата. Добре, сега колегите пак ще започнат да ни показват твоите снимки. Казвай сега. Това е дворица в град Осло. Дворица на монархията. Изобщо не може да се сравнява по пишност с това европейските. Това е градината зад двореца. Но там... градините пък са фантастични. Да. Особено за монархите са наистина добре подредени, композирани. Това е пак смяната на Карло в един час след обед. Дори направих един голям клип за смяната на Карло, защото наистина е превъзходно. Като вече като излизам от Осло. Колко е зелено? Много е зелено. Ти вече като тръгваме на север към град на Тронхейм. Страхотна природа. Наистина и аз бях много впечатлен. До това какво е да ти си снимал? Какво си снимал? Това е като трол. Направено дърво. Ето като с къмпинг към приютиха за една нощ. Това ли беше къмпинга? Да. Не, това е той друг. Това е медицинската помощ на Норвегия. Да. Добре изглежда. Да. Това е вече природата. Наистина, можех да се запознаеш с природата от първа ръка. Да видиш как се заражда една река. От самия ледник до самия край на реката. Има много водопади. Фиордите са доста красиви. Това е Северната полярна окръжност. Uh-huh. Тук минава през тази сграда и отива на, наляво. Пока сега ще е на Северния полюс. След ти вече реките станаха много буйни. На север са още по-буйни реките, да. Така? Идват от високите глечери, като се топят, да отиват към морето и стават все по-буйни и буйни реките. И на всяка температурата долу-горе върваше между 5 и 10 градуса през целия ден. Това вече не беше ли юни месец вече? Юни. Юни месец 5-10 градуса. Тук е замръзнало езеро, даже видях. През юни. Да. Това е почти вече след Тронхейм, много на север. Един ден, който хванах такова хубаво време. То не беше един ден, ама мога да кажа. Защото половината ден замина пак в дъжд. Точно преди това място бях намирал едно нещо, ще разправим по-нататък. Добре. Тук тема забравя един огромен сняг на това място. То се личим. И даже преди... И като вали сняг, къде се скриваш? Никъде. Продължаваш да караш снега. Това е един от най-големите тунели на Норвегия. Норкап тунелен. 7 км. 6 км и 800 метра. Е, това е най-северната точка на Европа. И ти си разпънал българското знаме, да. Там. Единственият, който разпъна най-голямото знаме. Това са колеги пътешественици, един от Швейцария от ляво, отясно е французин. Те даже като ме видяха, те стигнаха по-първи на Норкап и като ме видяха и казаха «Мосио Българ!» И всички като ме загледаха, ето как съм облечен. С 4-5 бузи. Еми, няма начин, що ми е валяло сняг. Еми, там не валеше сняг на Норкап, но валеше дъжд, имаше 40 км в час вятър. Това е съответно дял Коледа. И там посетих да видя и дядо Коля да видях. Видя ли дядо Коля? Да. Снимка донесе ли на дядо Коля? Еми, не донесах, защото се плаща. Аха, добре. Което е... Нямаш толкова разходи. Да. Ако мога да прекъсне малко снимките. Добре. Искате да разправя малко за... Разказвай сега за Норвегия, то. Да разкажа. Разказвай сега. Между другото да те попитам, ти... Докато вървя до тази най-северна точка и освен тези прекрасни реки, планини и тази прекрасна природа, видя ли все пак населени места по пътя си? Да, има населени места.
но в северните части по-малко са населените места. И, повече са концентрирани в големи градове. След град Алта, вече по-малко има населени места. Само са концентрирани в по-големите. Иначе има пак на малки, като населени места, от 3-4 къщи, но пак са военаселено място. 3-4 да. Къщи се ложи в село. Точно така. Исках да кажа, в Осло, като посетих града, можах да посетя и Нобеловия музей, където се раздават Нобеловите награди за мир. Ето ми от Нобеловия музей. Я да видя. Дори... Peace. Посетете мира. Дори това си го купих от Нобеловия музей. И там срещнах един човек, който му направи впечатление за мене. Пусна безплатно да вляза да разгледам. И след това ма покани вечерта от тях на гости. Ти се набираш приятели при всяко пътешествие, при които да отседнеш. Човека му направи впечатление за мен, защото той уважава такива като ми хора. И бил на островите Шпицберген, Свалбар. Една година бил човека. И ми разправя за това. И вечерта отидах от тях. Ма почерпи. Че можах... Приучите да спиш да, там, очаях. Можах да се изкъпя. Да... Изкъпа се. Да. Дори да си изпере и дрехте. Да. И в общо взето в Осло посетих, разгледах града. Централната част можах да видя смяната на Карула, оркестъра, кралски оркестър, който изнесе един прекрасен концерт в средата на центъра. Осло е голям град. С малко население, защото е разположен на целия фиорд. И като се влиза в града, първо се спускаш, тук като във всички фиорди, това го забелях. Първо се спускаш, после се изкачваш на високо, за да мога да изгледиш от фиорда. Да. И самия пейзаж в Осло е наистина много прекрасен, да видиш цялата зелена на този фиорд. И като изгледах от Осло, вече целта ми беше да стигна Тронхейм, следващия град. Той се намира не точно в средата. И от Тронхейм, той също наистина красив град. Обаче аз влязах вечерта. Той, така да кажа, вечер. Дори мисля, че имам някои снимки, където от Тронхейм. И оттам вече тръгнах към Мо и Рана, градът, след който се намира Северната полярна окръжност. Mm-hmm. И като стигнах вече горе Северната полярна окръжност, реших да направя някои други снимки. Обаче това вече е късно вечерта. Нищо не излезе от снимките, така? А, излиза, защото даже там видях ти снимката, тя е от 9 часа вечерта. Пак изгледа се, но съм в 6 часа вечерта. Няма вечер, това е интересно. Как, между другото, се възприема за един такъв човек, като нас от Балканите, който е свикнал да има типична нощ, техните бели нощи, как ги... Не ти ли пречат на съня, на психиката, на възприятията? На мен не ми пречи, защото тук като си уморен, лягаш. Лягаш се по светло, ставаш по светло. Общо взето така се практикувах. Но хората бяха впечатлени да видят български пътешественик толкова на север. Като кажа, че съм от България, хората млъкват, учудват се. Пак да те попитам, като за предното ти пътешествие, знаят ли въобще къде е България? Хората да, знаят. Защото все пак Норвегия е на първо място по света. Високо образовани. Да, високо образовани. Интелигентни, много знаещи, много любопитни. Да, любопитни са. И доста хора така ме спират. Дори не мога да мина на ден по 100 км без някой да ме спре, да ме заприказва, да ме снима. Бяха доста отзивчиви хората. И като стигнах в Норкап и вече като ме видяха, ма приветстваха. Но си българ. И те швейцарица, да, като ме приветства и той. Но най-трудно беше да мина през тунел Норкап, защото той е доста екстремен. Първо се спускаш 212 метра под морето и той се изкачваш. Този тунел, който го показахме, да. Който е близо 7 км. Да, 7 км. 6800 и няколко метра. За колко време го мина този тунел? За около 2 часа. 2 часа го минаваш 7 да. км. Еми, първи 3 км и половина някъде до дъното. Бързо се минаваш от 7% наклон и се спускаш.
Обаче изкачването е трудно. След това как бута ли колелото? Няма как, нямам избор. Токът е натоварено и самата обстановка вътре те натежава и по-трудно. Обаче като излязах, той беше интересно, като вече влязах в острова и времето се промени. Какво? Ами стана малко по слънчево, те да кажа. Сега ще видим колегите дали ще ни пуснат малко от твоите снимки. Ти влезе в тунела, в мъгла и в дъжда, излезе на слънце, така да, ли? Да, така се получи. А това откъде е? А това е съседно дядо Коледа. А вътре. Това е пред дядо Коледа? Да. Това е сертификат от рекорди на Гинес, колкото разбрах. Тук е Санта Клаус, някакъв да? Плакат се снима. Това е от Хелзинки. Малко бях в Хелзинки, защото вечерта реших да прескоча вече в Талин. Mm-hmm. Да, къде се връщах? Към mm-hmm. България. Mm-hmm. Ото е в, мисля, че в Латвия. Вече се навръщаме. Обратния да. Път. Тото е бак в Латвия. Една вечер, като преспах до плажа на залеса. Така малко стана снимката. Е доста интересна. Е, това е от Дания. Като вече се качвам в, на фейрбота за Дания. Той е пак Копенхаген. Тук сме ги разбъркали нещо с снимките. Да, поразбъркахме ги с колегите. Или сме ги източили. Това е площада пред кметството, где беше в предната снимка. Това е операта в Копенхаген. Е, това е двореца на... Самия дворец в Копенхаген. Кралския. Не, там са видя и хората как се почиват. Това е завода на Тюборг. Да, да, да. Който прибира. Ти мина само покрай него, така да. Ли? Само мина покрай. Това е в Швеция. Още втория ден. Всички страни са доста впечатляващи. Най-много ми прави впечатление зелената. Mm-hmm. Ето е, това е парк, където казах преди няколко минути. Тук е обедна почивка. Кафенци. Изкрящо зелено. Вероятно, защото е влажен климата и няма такова ярко слънце, което да изгаря тревата. Да. Няма никъде такъв изгорял жълтеникъв. Е, тук си напомпи нюанс. Гумата. Къде си напомпи гумата? Сайкъл помп, се казва. Ага. Това е в Швеция, още съм. Швеция е част от Европейския съюз и свободно се влиза. А ти въобще някъде в тези държави имаш ли проблеми или проверки с влизането? Тази година нито с полиция, нито с вас, с никой няма проблем. Това ме направо, ме изуми. Никой никъде не те справя, не те провери? Никъде. Само в Украина. С изключение на украинците. Да, само там. Прекрасна природа. Наистина, такава природа никога не бях виждал. Вода, зеленина, дори имат и велопътища, което наистина мога чудя. В южните филките. Това е университета в Аш, в Норвегия. Това тук вече са в Осло, снимките. Това е вече като влизам в централната част. Това е парламента на Норвегия. Това е вече централния парк на града. Тук е една статуя на дявола. А това е общината на град Осло. Браво като монумент. Интересно виждане за архитектура. Е, това е музея на Нобелове музей. Е, този човек, дето ме прилети за една нож. Той, тук вече излизам от град Осло. Езерата, всичките езера са толкова бистри, че може да видиш и дъното. Обаче водата е студена. Е, разбира се. Какви са тези това е място за почивка. Специално изградени да? Места за почивка. Местата, е, това е град Лилехамер, където през 1994 са провели олимпийските игри, зимните олимпийски игри. И където ще се проведат през 2016. Е, това е архитектура от Норвегия. Типична норвежка да. Къща, така ли? С, горе с изградени храстите, да кажа, зеленина. И с слива с самия пейзаж. Ти с къси панталони на снега? Да. Малко смешно става. Тук е една от хубавите ми снимки, където се направих с пейзаж. Ето това са самите реки.
бистра и прозрачна вода. Да, това е пак същата снимка да горе. Това е едно дефиле, където са само спускане. От двете страни на дефилето много водопади. Типично за Норвегия. От всякъде се спускат водопади, реки малки, големи, отгоре се виждат ледници, заснежени върхове. Нямах просто... Това е сън тест. Като пътуваш да видиш да реши му да караш. Той пак си на място за почивка. Това е град... Да, в далечината вече се вижда един по-голям град. Да. Това е Тронхейм. Това е катедралата в Тронхейм. Една много впечатляваща. Това е някъде в центъра. Малко вечерта хванах времето. Mm-hmm. Това е вечерта в някъде 9 часа. Велопът, споделен път с пешеходци. Това е Тронхейм фьорд. Много впечатляващи пейзажи стават с времето. Тогава е табелата, бях в един град и гледах къде колко километра ми остават. Броиш? Да, следва Нордкап, търся. Ние всъщност не казахме ти до Нордкап за колко време отиде? На кой ден беше там, на най-северната точка? Точно на 49-я ден вечерта. На 50-я ден. Точно така. Малко преди е това място. Може само на пауза за малко. На това място преди... предния ден, още сутринта, като се събудих, попаднах на една река, където намерих златен прах. Тук? Да. На това място? Да. И какво стана с този златен прах? Нещо мен не ми прави впечатление, но видях. Такова нещо, което никога при живота си не бях смятал, че ще видя. Ама, той как... Добре, как изглежда? Опиши го как изглежда. Не ми... Аз да го кажа след на шега, като бай Ганю, си изпрах и малко неща там. И те после се станаха очак да блестят. Така ли? Да. Е, ти значи си се донесъл с дрехите тук малко златен прах. Те ги изпърлих повечето, ама такова нещо за първ път в живота си видях. И това посипан така под дъното на... Ние, то малко поточен си беше. И то на дъното на рекичката е посипан, така ли? И как? Добре, кажи как? Е, природата се го изградила. Аз не знам. Като се приближиш, блести ли дъното? Еми, то слънцето като блесна сутринта, аз точно до него преспах. Вечерта не го видях, защото аз толкова бях уморен. Слязах от ферибота и тръгнах по един бер да изкачвам. И вече усещам, направо ще припадна. Си казвам, търся някое място, където не е. И видях една от бивчета и казвам, а там ще преспа. Той имаше, видях го и поточи, ама как си. Има и страх толкова с тя вода. Разпънах палатката и сутринта, като се събуждам, гледам... Слънцето пече. Пече и цялото поточе блестеше. Толкова красиво беше. Направи ли му снимка? Не. Е, как може да... Нарочно не направих. Така ли? Да. От други съображения? Да. И оттам, като поех следващия ден, дето се видя снимката с... там като вулкан, дето е. Той беше единствения ден, който... Пълната ден, хубаво време. След това, като почнаха мъгли, дъжд и така до Нордкап продължи. Дори и сняг валеше. Общо, дори времето такова е в Норвегия. Отвратително. Да. Дори, като казах там колегата ви да спре, видях паметници, където са изградени по случай това от битката при Нарвик. Въпреки, че Норвегия през 40-те години се била неутралитет, са ги намесили във войната. И така се води битката при Нарвик. Това е типична картина от Норвегия с културата. Сушат риба. Предимно беше... Предимно норвежците са изградили навика си да ловят риба. Това е в... Опита ли им всички възможни риби? Еми не можах. Защо? Еми, защото не е много ефтино в Норвегия, затова. Ето къде е в Нордкап, дед преспах. Това ми беше къща за 4 дни. И много висок стандарт на живот имат. И просто не можеш да всичко да опиташ. Ти къде се храниш? От магазините, каквото си купиш? Да, предимно от магазините. И в Нордкап вече, като посетих самия нос, за нас няма такса за велосипедистите, но само за които ходят с кемпери и с коли.
И там ме посрещаха доста интересно. Приветстваха ме дори. Останах тези ден. 4 дена реших да остана долу горе. Но, защото гледам, съобразявам с финанси, с храната, която имам. И да мога да се върна след това. Но и там има доста голяма история на самия нос. През 80-те години, мисля, че беше, няколко деца стават на този нос в продължение на 7 дена да искат мир на този свят. Дори е изграден паметник, Децата на света, мисля, че се казваше. Children of the World, да. Децата на света. И аз почти целият пейзаж на Норка го засних. Дори там е посещаван от индийски монарх самия нос. И има вътре един тунел, където е изградени са някои места. И вътре има поставени различни от Индия неща. Дори изумруди, злато. Скъпоценности, да, донесени скъпоценности. Там като дарове или като какво са там? Да, като дарове предимно. И може да вътре има изложба, където са, да видиш историята на самия нос, кога е изградена станцията. А колко човека живее там или само работещите? Работещите само има. Няма и друго население, което да живее там? Не, няма. Освен метеорологичната станция, която е малко на север, на юг от носа. Но де-факто Норкап не е най-северният нос. Близко стоящия нос, който е до него, той е най-северният нос на Европа. Обаче оттам се ходи само пеш. Но до този нос може с коли да се отиде. И предимно много туристи го посещават, особено вечер, като пристигнат корабите в града, който се намира на около 40-50 км. И аз дори българи видях, което ме очудя. Българи? Видях, да, там? И аз като ги видях и събрах начало на като всички и ги питах на английски откъде са. Като ми казаха и аз казах, аз съм България. Ти ме казваш какво си. Те какво бяха там на екскурсия? Да. И те като питат какво си. С колело? И те се очудиха, че съм с колело. Съм отишъл до там. Но дори като пристигнах, като си тръгвах, толкова много хората наснимаха, особено тези, с които сме велосипеди, че се очудваха. Явно вие сте местната атракция, велосипедистите. Да. Добре, понеже времето ни напредва, кажи от това трето твое велосипедно колездачно, твоя трета обиколка на Европа, кое беше по-различното? Най-различното беше пейзажа, хората и да посетя местата, където съм мечтал. Дори като посетих сърцето на дядо Коледа, дядо Коледа казва да предам на целия български народ много здраве, щастие. Така ли ти каза дядо Коледа? Трябва да ти покажа за Коледа в предаването, да го препредадеш. Това е какво е, дето ти досиш? Сърцето на дядо Коледа. Аха. А тази дама каква се явява на дядо Коледа? Не знам, беше нишанка беше. Ето. Той наистина е доста впечатляващо е вътре. Да, то е направено за забавление. Да. За шоу. Е, снимах се дядо Коледа, ама като кажа, окая, колко иска. Колко иска дядо Коледа за снимка? Кажи да знаят. Кажи да знаят и нашите зрители. Все пак и не около 40 евро. 40 евро иска за снимка. Да. Много е така, някаква картичка правят. Ох, наскоро, понеже гледах реклама на една екскурзия до Санта Клаус. То се намира. Да знаят, който реши да се запише на тази екскурзия до Лапландия, да знае колко ще му струва снимката. 40 евро снимка с дядо Коледа. Да. Едно горе се намира в град, до град Руваниеми, в Финландия. И стигнаха ли ти парите? Еми, да. Жив. Върна се жив, не си умрял от глад, значи долу горе успя да се побереш. Да. Благодарение на спонсорите ми, които... Ако не е тайна, можеш ли да кажеш примерно с каква сума един човек като теб, който не е претенциозен, който държи преди всичко да види местата, може да осъществи примерно такова пътешествие. Разбрахме, че 3 месеца свободно време ти трябват. Да. Да не си претенциозен да се къпеш всеки ден, да можеш да спиш на земята в палатката. Стигнахме 600 лева. Де факто. 600 лева? Да.
Не мога да повярвам. Другът каже, че ми трябват 10 000 лева за около светско пътуване и всеки имат. Ще стигнат ли? Може да стигнат. 600 лева да. За 3 месеца. Да. И как? Те даже за храна не стигат за 3 месеца. Еми, спестявам, така да кажа. Как спестяваш от храна? Ти явно, нали, нямаш други, примерно нищо друго не харчаш. Изграда си навик по време на пътуване. Има поне дори един сандвич да вземеш най-ефтиния би трябвало да е 2 евро. Еми аз гледам сандвича, не купувам, как казала Галки, да си купувам каквото е необходимо, де факто. Защото... Добре, кажи ми, като влезеш в магазин, какво си купуваш за ядене? Еми аз изграждам навик да си купувам предимно хляб и някой път си купувам и маргарин, защото все пак... И 3 месеца ядеш хляб и маргарин? Еми като се налага, ако мога нещо по-хубаво да си позволя, тогава. Той е като лукс вече си говоря. Но и някои други по-хубави храни си купувам. Благодарение, добре, че има приятели, които да ми помагнат за винаги за всяко пътуване. Ако е... Даже бих искал да благодаря на един приятел в ефир, ако е възможно. Можеш да благодариш, разбира се. На господин Станислав Стоянов, който всяка година ми прави велосипеда и дори финансира проекта ми. И дори на даже и на туристическо дружество Мадърски конник. Те са единствените, които всички ми дети ми помагат във всяко едно мое начинание. И винаги се изявява да ми помогнат. Много се радвам, че има хора, които ти помагат. Аз продължавам да се чуя как може с 600 лева 3 месеца да живееш, защото дори при най-най-най, като знам какви са цените в Европа, особено в тия държави с толкова висок стандарт на живот, еми в Норвегия... дори да ядеш най-ефтините храни, ти трябва минимум 5 евро на ден. Еми не, точно те в Норвегия. Е, как не? Един хляб е 2 евро. В Норвегия един хляб е 20-25 крони до 50 крони. Колко е това? Около 4-5 лева. Еми 2 евро, аз това ти казах. Един хляб е 2 евро. Тоест, ти ако си купиш само един хляб и едно масло, което е много по-скъпо, 5 евро на ден заминава. Ето това, да покажа слънцето как изглежда на Норкап. Покажи го към камерата, колегите. По време на лятното слънцето. Колегите сега, ето, да, колегите сега показват. Тук са разграфени да, часовете, в които... От 6 сутринта до 6 вечерта. От 6 сутринта до 6 вечерта. Доста и на мен ми направи впечатление. Там въобще не залязва слънцето. Не, то това е цяло денонощие. Или 12 часа. 12 часа. Показваме 12. От 6 сутринта до 6 вечерта го са го направили. И аз тази се купих още преди да стигна на Норкап и като видях как е времето, то още от Дания, като влязах, слънцето не зарязваше много бързо. И почти всяко денонощие е така. Караш доколкото искаш. Направо така да кажа. Няма тъмнина, която да те притеснява, да те ограничава. Няма. Аз даже седях и фар и си казвам, за кого взех този фар? То няма смисъл. Ето... Имаш си естествен фар, да. Слънцето. Ето за тунелите повечето трябват. Да, да. А пък... Сега след като се завърна, сега 2 години пак ще почиваш ли? Какво ще правиш? Еми следващата година, малко защото хората казват, ти обиколи цяла Европа, а България си обиколил. И следващата година смятам да обиколя България. Сега е лятото. Да, на 1 юли ще потегля. И ако събера средства на 1 септември 2016, смятам около светската да потегля. 1 септември 2016, браво на тебе, имаш ясно определени цели. Еми винаги и... гледат... разграфени във времето. Точно така. Чакаш сега 1 септември 2016. Еми, де факто, да, но другата година... За колко време смяташ да го извършиш това около светско? Еми, доколко съм мислил, минимум една година. Може и повече. В зависимост от страните, къде посещавам, релефа. Много има пречки при едно пътуване. Така че не мога да кажа със сигурност колко време ще коства едно пътуване, колко средства също не мога да се каже. Всяко пътуване си има своите особености. Това съм го забелязал вече от 3 годишното ми пътуване в Европа. Не мога да кажа в една държава, например, какви са средства за изхранване. За всякъде хората по един... стандарт на живот е различен във всички държави по света. Не е като в България. Но при всички положения, всяко твое пътешествие е едно
неоценимо, аз даже не знам как мога да го опиша, неоценимо богатство. Освен, че придобиваш спомени, които няма как да ги придобиеш иначе за цял живот. Познания, запознанства с нови хора, запознанства с начина на живот. Къде ти хареса, след като обиколи вече цяла Европа? Къде ти хареса най-много? Еми най-много си за сега ми хареса Норвегия. Норвегия. Даже мисля втория път да бъде зимата. Да я посетя. Дори, ще да кажа, аз като посещавам всяка страна и като срещам много различни хора, това казвам на всички, че пътешественика е като посланник на мира. Защото ние се срещаме от всички държави по света. Дори тази година срещнах японци, един японец срещнах, швейцарци, норвежци, всички, от всички държави. Колеги такива пътешественици като мене. Добре, радвам се, че не беше на гости. За другата година ще чакаме да видим подготовката ти за българското пътешествие. Да. Там може да се появят и кандидати да те придружат. Ти обичаш ли с хора да ходиш или държиш да бъдеш обичам, сам? Обичам, но не всеки може да издържи на... Аз имам определено темпо, но не всеки може да издържи на темпото ми. Тоест, сам си караш. Не, предимно сам, но ако има желаещи, могат да дойдат. Да тръгнат, поне да тръгнат, поне да тръгнат. Всичко го има обявено в уебсайта ми, в Facebook страницата ми. Така че могат се да познаят всички, които искат да пътуват. Ако искат да видят България по различен начин, защото аз не използвам нито къмпинзи, нито хотели, спа където вия. Непознатата България на Венци Илиев. Да. Така ще ти кръстим следващото пътешествие. Добре, благодаря ти за това гостуване. Благодаря. Разбрахте, Венци Илиев се завърна от третото си европейско пътешествие. Следващото ще бъде в България. Непознатата България няма да е свързана с пътища, дори и черни. Който иска, може да проследи досегашните му пътешествия в неговия сайт, в Facebook страницата му.